аз съм Христо Лозев и съм пенсионер. За мен смяната на системата е верою и аз ратувам за нея. Затова си имам и цяла книжка «Пряка демокрация». И за мен най-доброто решение за смяна на система, това е пряката демокрация, която да прокарва българския народ. Да, а мислите ли, че ще стигнем до някаква политическа промяна? Политическата промяна, ние ако не настояваме, не искаме да се случи, никога няма да се случи. А дали тези протести ще достигнат до някакъв успех? Дали ще постигнат, то зависи само от нас. Колко ще бъдем настоятелни и колко ще искаме. Да, трябва да се обединяваме. Да, затова обединение около тези неща и битка. Битка не е прекия смисъл думата на нещата, но настояване и искане за смяна на системата. А лично за себе си каква промяна очаквате? Каква промяна да очаквам? Аз не мога да очаквам никаква промяна. Съм на 66 години. Аз очаквам да направим една справедлива и правова държава, в която младите вземат нещата в свои ръце и те да управляват чрез референдуми, чрез пряк избор на представители. А мисля, че има компетентни хора сред младите, които биха могли да се заемат с такава политическа отговорност? Има твърде много хора, които обаче политическите партии, които статуквото на властта, които са, те не ги допускат да пробият във властта. Там се допускат само преданни и свои хора, които са изпитани и се знае каква идея политическа ще защитават. Благодаря ви.